Здравейте! Днес ще си говорим за нещо, което е част от ежедневието в много български офиси, но често предизвиква объркване – докладът и докладната записка. Ще се опитаме да разплетем мистерията около тях, за да е кристално ясно кога се пише едното и кога другото. Целта е проста – да се комуникират идеите сигурно и, разбира се, ефективно. Представете си, шефът иска актуална информация по някакъв въпрос. Или пък имате страхотна идея, която може да промени нещата към по-добро. Какво правим? Хващаме се да пишем доклад или докладна записка? Точно този въпрос стои в центъра на днешния ни разговор. Хайде да видим какъв е отговорът. И така, ето какъв е планът ни за действие. Първо, ще видим каква е разликата между доклад и докладна записка. После ще наблегнем на това, кой поема инициативата, дали е искане отгоре или идея отдолу. Ще разгледаме универсалната им структура, ще видим как да сглобим самото съдържание и накрая, най-интересното, ще разнищим един реален пример. Добре, да започваме от самото начало. И докладът, и докладната записка всъщност са вид справочно-информационни документи. И в двата случая служител ги пише до своя ръководител. Обаче, и тук идва голямото обаче, те служат за напълно различни цели. Нека видим какви са те. Значи, при доклада ключовата думичка е реакция. Представете си го така. Ръководството казва, проучи този пазар или анализирай защо имаме този проблем. И докладът, ето това е отговорът. Той представя резултатите. Винаги е по-формален, има си ясна структура и, разбира се, всичко в него трябва да стъпва на реални факти и данни. А докладната записка тя е пълната противоположност. Тук инициативата идва отдолу нагоре. Служителя е този, който вижда някакъв проблем или пък му хрумва гениална идея за подобрение. И какво прави? Вместо да чака да го попитат, той проактивно пише до шефа си. Казва, вижте, имаме този казус, ето и моето предложение за решение. Нека се фокусираме точно върху тази разлика в инициативата, защото тя е ключът към всичко. Това е може би най-лесният начин да запомним кога какво се ползва. Мислете за това така. Едното е все едно да отговаряш на директно зададен въпрос, а другото е да вдигнеш ръка в час и да кажеш «имам идея». И ето тук виждаме тази разлика черно на бяло. Отляво имаме доклада, той е реакция, отговор на възложена задача. Отдясно пък е докладната записка. Тя е проактивна инициатива, която идва от служителя. Ако запомним само това, докладът отговаря, а докладната записка предлага, вече сме свършили половината работа. А сега идва интересното. Въпреки че целите им са коренно различни, оказва се, че и двата документа следват почти еднакъв скелет, една и съща структура. Можем да го наречем универсалния план за писане. И този план наистина прави нещата много по-лесни. Вижте колко е логично. Първо, до кого пишем? Това е адресатът. След това, какво точно пишем? Името на документа, доклад или докладна записка. После, разбира се, от кого идва, т.е. адресантът. Задължително слагаме и тема или относно, за да е ясно за какво става дума. Едно учтиво обращение никога не е излишно. И накрая идва същината, която завършва с подпис, дата и място. Просто, нали? Добре, вече имаме скелета. Сега е време да видим какво слагаме вътре, т.е. какво е съдържанието. И тук има логика. Основният текст, така нареченото тяло на документа, също си има своя структура, която можем да разделим на три основни части или стълба. И ето ги и тях. Първо, уводът. Тук задаваме сцената, описваме какъв е проблемът, какъв е контекстът. Следва изложението. Това е сърцето на документът. Тук вадим тежката артилерия, факти, данни, анализи, всичко с което да убедим четящия, че сме прави. И накрая, разбира се, заключението. Тук обобщаваме и най-важното – даваме конкретни препоръки. Какво трябва да се направи от тук нататък? Стига толкова теория, нали? Най-добре се учи с примери. Нека сега да видим как всичко това изглежда в действие. Ще разгледаме части от реален доклад, за да видим как този универсален план и трите стълба на съдържанието работят в реалния свят. И така, започваме отгоре надолу. Първото нещо, което виждаме, е до кого е адресиран документът. Ясно и точно. Господин Владимир Велев, управител. Получателят е ясен. С това отмятаме първата точка от нашият план. Продължаваме надолу. Виждаме голямото заглавие – доклад.
Няма как да се обърка. Веднага след това е посочено и от кого идла. Георги Милев. И, разбира се, забележете другите важни детайли – град и дата. Всичко си е на мястото. Стигаме до реда относно. Това е супер важна част, защото е като заглавие на новина, дава ти същината само с едно изречение. Тук веднага разбираме, че темата е сериозна. Издателската дейност е нараснала над 3 пъти. Ясно е за какво ще четем. И ето я и същината, тялото на доклада. Тук виждаме нашите 3 стълба в действие. Авторът започва с факта, с проблема, дейността е тройно повече. После идва анализът, заради този ръст компютрите вече са морално и физически устарели. И накрая идва предложението. Трябва ни нова, модерна техника. Това е частта, в която се излагат аргументите. И стигаме до финала. Заключението. Забележете, то не е просто обобщение, то е призив за действие. Автора казва: очаквам ръководството да намери оферти и да осигури пари, за да решим проблема до края на годината. Предлагат се ясни, конкретни и следващи стъпки. Това е целта – да се стигне до решения. Хайде да обобщим набързо. Значи, какво научихме? Първо и най-важно, докладът отговаря на поставена задача, а докладната записка предлага нещо по инициатива на служителя. Второ, и двата документа имат еднакъв скелет. До кого, от кого, относно. И трето, съдържанието им винаги следва една логика. Ето проблема, ето фактите, ето какво предлагам да направим. Просто и ясно. И ето така вече имаме правилният инструмент в ръцете си. Сега въпросът не е как да напишем документа, а кой документ да изберем. Така че следващият път, когато на работа се появи казус или пък в главата изникне идея, вече ще е ясно дали трябва да се отговори на задача или да се поеме инициативата. Изборът на правилния подход вече е много по-лесен.